They are. Здравейте и добре дошли в канала ми. Наскоро попаднах на този таг, който всъщност е стар и със сигурност съм гледала и преди. Явно не ми е направил достатъчно впечатление, но сега като го изгледах, много ми допаднаха въпросите и реших, че може да бъде полезен на много от вас. Затова днес правим так, аз обичам дрогерийните продукти. Въпросите са само 8, но съм си приготвила доста продукти, които искам да ви покажа. Затова нека да преминаваме към видеото. Първият въпрос е любима дрогерийна марка. През миналата година опитах доста дрогерийни продукти и мога да кажа, че така промених мнението си за някои от марките, които преди може би не харесвах достатъчно или не бях пробвала. Мога да кажа, че много харесвам Maybelline. Имат много хубави продукти. Имат хубави фондите, ни спиралите им са със сигурност моите любими дрогерийни спирали. Имат и други хубави продукти, затова мога да кажа, че Maybelline е една от любимите ми дрогерийни марки. Също така аз продължавам да съм на мнение, че Bourjois е страхотна марка, много харесвам техните продукти. И също така през изминалата година имах възможността да тествам някои продукти на Catrice и останах много впечатлена и наистина тази марка ме изненада и много ми допадна. Вторият въпрос е любим фондютен, руш и червило. Със сигурност няма да изненадам никого, като кажа, че любимият ми дрогериен фондютен е този на Catrice. HD Liquid Coverage. Винаги съм търсила такава формула в дрогерийните продукти и такова покритие, но никога не съм ги намирала. Този фондотен ми дава всичко, което ми трябва в един фондотен. Искаше ми се само цветът да е с един тон по-нагоре. Моят е 020 Rose Beige. Иска ми се да пробвам 030 и ще го направя съвсем скоро, защото този фондотен почти е свършил и със сигурност ще си го закупя отново. Да си призная, нямам много ружове, даже не знам дали имам някакви ружове изобщо, които да са дрогерийни. Имам един, който е в палитра, която ще ви покажа малко по-късно. Но ми се иска да ви покажа ето този руж, който е от H&M. Не е точно дрогерийна марка, но пък цените им са като на дрогерийните продукти, затова реших да включа и него. Моят е в цвят Rosy Brown и е толкова хубав. Не съм очаквала наистина ружът на H&M толкова много да ми хареса. Цветът е точно перфектен, много харесвам такъв цвят руж на моето лице, отива си с почти всичко. С това ви препоръчвам да пробвате ружовете на H&M. Любимо червило задължително трябва да спомена Revlon в номер 630 Seduction. Не мога да спра да нося това червило. Толкова много ми харесва формулата, цвета и всичко. Усещането на устните, аромата му. Всичко в това червило е прекрасно и ви го препоръчвам на 100%. Но наскоро се влюбих в червилата на Maybelline. И преди съм ги пробвала точно тези. Някак си бях забравила, това беше преди, може би, 5-6 години, защото както ви разказвах в видеото с моята грим колекция, с такова червило бях на бала. Сега имам всякакви в розовата гама, много съм щастлива, защото в момента розовият цвят е много актуален и ще си нося всички цветове със сигурност тази пролет, но като формула много ви харесвам, в момента съм с това, което е единственото матово сред тези, номер 940 Rose Rush. И е, както казах, матово. Ето така изглежда, с него съм на устните. И е прекрасно. Толкова е комфортно. Толкова хубав свят, супер пролетен. Всичките цветове, които съм изпратили, са много пролетни. Като изключим ето този 885 Midnight Merlot, който е по-тъмен. Със сигурност тези червила на Maybelline попадат сред топ фаворитите ми. Следващият въпрос е най-малко любим продукт. И честно да си призная, нямам много такива. Мога да споменам два продукта, които не успяха да попаднат сред моите любимци. Това е този стик коректор на L'Oreal, който се казва Perfect Match. За съжаление не знам точно кой е цвета на този стик, но бях чувала много хора да говорят за тях, тъй като имат и по-тъмни цветове, някои контурираха и хайлайтваха с тях. Изобщо не ми харесва колко е сух и как стои на кожата, състарява ужасно много кожата ми и я прави на черти и сякаш се отделя от кожата ми. Определено този продукт не си пасна с моята кожа и не успя да отговори на очакванията ми. Друг продукт, от който съм разочарована, е ето този стик отново на Essence, само че този път това е хайлайтър за под веждата. Ето така изглежда, блестящ е. Честно казано,
вършеше добра работа като база под сенките, но и за това не успя да ме впечатли достатъчно и така си стои в чекмеджето и не го ползвам. Следващия въпрос е коя е най-добрата сделка, като под това се има предвид продукт, за който плащаме малко, но получаваме страхотен продукт. Мога да спомена ето тези палитри на Essence. Не конкретно тази с хайлайтерите, защото за мен лично тя не е много впечатляваща, такъв тип хайлайтери не харесвам, но има една същата, която излезе в същата колекция, само че онази е за контуриране. Има бронзър, руж и хайлайт пудра. Подарих контуриращата палитра на братовчетка ми като част от подаръка за рождения ден и мога да ви кажа, че тази палитра е страхотна и срещу 8 лева получавате 3 продукта, които вършат чудесна работа за ежедневен грим. Кой продукт е хубав, но не се говори достатъчно за него? Със сигурност мога да спомена ето този фондютен, това е Буржуа Air Matte. Не съм чувала много хора да говорят за него, нямам представа защо. На мен много ми харесва и един от най-любимите ми дрогерийни фондютени, наред с този на Catrice, който ви показах. Много хубаво покритие, аромата му е много хубав, което винаги е много приятно за фондютен. Моят е в номер 04 Beige, за момента ми е малко тъмен. Сега като хвана малко тен от слънчицето, което е изпекло така хубаво навън, мисля, че ще ми пасне перфектно. Дрогериен продукт, който е с неоправдано висока цена. Въпреки че харесвам този фондютен, това е фондютена на Revlon Photo Ready Airbrush Effect. Харесвам го, но смятам, че цената му не е оправдана. Фондютена струва около 30 лева, което наистина за дрогериен фондютен е доста в сравнение с този на Catrice, който е много евтин. Този на Буржуа е 20 лева. Просто 30 лева за дрогериен фондютен ми се струват наистина много, въпреки че фондютена е хубав. Любим дрогериен лак за ногти. Моят в момента е този от Aura Cosmetics в номер 430. Много ми харесва този цвят за пролетта. Смятам, че е перфектен. Много харесвам такива телесни, розови цветове, не само за лак, но в момента ги харесвам и за грим, и за дрехи, и въобще, ако може всичко да е в този цвят, би било перфектно. Но освен цвета и формулата на този лак много ми харесва, супер издръжлив е. Доста е плътен като цвят, може да се носи и само с един нанесен слой. Най-добър двойник на скъп продукт. Мислех, че това ще бъде труден въпрос и само на него не бях отговорила, както си премисляха за всички продукти, които имам. Но днес, докато се гримирах, съвсем случайно открих едно нещо, което много ме изненада и не съм чувала никой до сега да говори за това, но мисля, че тази палитра е нова. Това е палитра от Essence, казва се Eye & Face Palette и в себе си съдържа 4 цвята сенки, както и хайлайтър и руш. Днес ще говорим обаче само за техните сенки, защото ги открих за много сходни с тези от третата Naked палитра на Urban Decay. Знам, че звучи странно. Има 4 цвята, които са почти идентични до някои от тези. Това розово, което виждате тук долу в палитрата на Essence, е почти същото като това. Това, което е в цвят Buzz от палитрата на Urban Decay. Сивото е много сходно до тяхното сиво, което се казва Dark Side. Кафявото в палитрата на Essence също така е много сходно до кафявото, което е тук. Само че това кафяво е с малко повече брокат. И разбира се, светлият цвят, който е сходен до светлият тук. Планирам още видеа, които ще бъдат свързани с дрогериените продукти, така че ще ги видите в битка едно срещу друго и сами ще се уверите колко сходни са всъщност цветовете в тези палитри. И последният въпрос е продукт, за който се говори много, но не е достатъчно добър. За тази категория имам два продукта, единият от които е тази гъбка, която е отново от H&M, но като цена е 6 лева, затова я считам за дрогериен продукт. Много добре прелива, но за сметка на това краде повече от половината от продукта, със сигурност. Не мога да повярвам в момента, в който нанеса фондютен на нея. Всичко попива. Пробвах и в други методи, но отново по-голямата част от продукта бива попита от нея. Още първия път, като я използвах, веднага след това се опитах да я почистя, да я изпера, но фондютена беше твърде навътре и просто не може да излезе и сега си стои такава мръсна. Следващия продукт, за който се говореше много по едно време, е този фондютен от L'Oreal, който е Nude Magic Cushion и е фондютен, който е попит всъщност в тази гъбка
и с предназначения апликатор се взима и се нанася. Говореше се много, имаха много мащабна кампания за тези фонтени, но аз лично не останах никак впечатлена. Все още ги няма в България, между другото. Аз си го купувах миналата година по това време от Копенхаген. Тук ги няма, но и да ги има, честно казано, не ги препоръчвам, защото първо като покритие не са много добри, почти никакво покритие нямат. И второ, продукта свършва и изсъхва много-много бързо. За около месец нямаше нищо вътре и вече не можеше да се ползва. Това бяха моите отговори в този таг. Се радвам, ако и вие долу в коментарите ми отговорите на някои от въпросите от тага. Ще ми бъде любопитно да прочета вашите отговори. Надявам се, че видеото ви е харесало и ви е било полезно. Занапред ще правя още видеа с другерийни продукти. Намислила съм много интересни пролетни видеа. Както и миналата година, тази също съм адски вдъхновена и имам страхотни идеи за пролетни видеа. Нямам търпение да ги видите. Ако това видео ви е харесало, можете да го харесате. Ето тук можете да се абонирате за каналът ми, а ето тук да гледате моето предишно видео, ако все още не сте го гледали. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!